Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ще играем тирчета срещу колела. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Аз си готика срещу... Трубо и син, ме, малките момиченца! Виж какви са сладури! Какви сме сладки, бе, направо! Пръскаме! Газ! Как се даваш и газ? Капслок, капслок. Само веднъж го цъкаш. Може да караш където си поискаш. Само трябва да стигнеш до края. Аз директно включвам... Добре, това беше кога ти гледахте. Готика приключи. О, останах сам. Хора, ще бъде трудно. Трупо ти да не падна някъде. Да, аз се заклещи. Браво. Така ти искам. Лифта? Я го виж тоя. Падна. Замина си. Опала! Споко. Така. Как се респавам тука? Не се респавам, ако се респавам, ще те върна от самото начало. А, колко прекрасна победа! Той се кара спокойно. Така, тук сега ще правим лупинг. Опала. Айде от тук да мина. Хора! Ще дойдете ли да се опитате да ме блъснете? Никога не съм вярвал, че толкова спокойно ще си карам колелото към финиша. Опа, виждам някой на хоризонта! Той идва от заден, че виж какво идва. Виж го как идва. Съжалявам, ама... Няма да ти дам. Турбо... Турбо... С Богом... Опа-ля. Така, сега, да финиширам ли е големият въпрос? Или малко да се полигавя или, да или да се базикаш. Еми, не знам, май леко го пропуснах. Абе, ох! Не! Не! Сега е моментът, сега е моментът. Стани, стани! Чакай, тия базици никога не свършват добре. Газ! Газ! Така. А, не! Не, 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 не. Няма да го запушиш. Няма да го запушиш. Финиширах! Финиширах! Как го смачка човек, след някъде да беше как се превърна на микица. Ние сме като някакви турски дъвки. Буквално да. Хаштаг турски дъвки. Давай, шадоле. Шадоле, остави го до мене, остави го до мене. Идвам, ето го, ето го, къде, идвам за него. Чакай, чакай! О, мага! Това не е човешко, не е човешко! Това ти влиза двама на едно момиченце, може ли ти нещо? Това не е нормално! Човек така яко го пресохме, че направя. Турбо! Турбото! Ела тука! Турбо, къде караш ти? Какво направи бе човек? А, обикараш си, добре, ще ти чакаме да се не обикараш. Чакай си, чакай си. Гери го той, ама имен. Сега ще падна от оградата. What? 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 На там няма къде да ходиш, нали знаеш? Ти ще кажеш. Този ще чойтва системата, така ли, окей? Ще го изчакам. Е, гледай го къде кара, what? Къде кара? Ох, пропуснах. Ах ти гадна маймуно! Аз съм закобен тир, искам кръв, разбираш? Трябва да омажа бронята с кръв. Как ме прецака! Не, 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 много тежко. Този сега ще мине през малките улички. Готик. Аз мога ли да се наврот така? Не е за препоръчване. Абе той май се заклещи там, готик! Да, аз не мога ли да го блокна просто? Не, малко ми остана. Малко ми остана да го затворя като порта. Оо, нямам думи, я жив! Малко момиченце! What? Малко момиченце в уличката! Чакай! Умираш! О, мен! О, мен! Тичай! Тичай! Или трябва да се скори лото! Давай, готик! Готик! Пропусна го! Бой, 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 бой! Ела тука, гадна маймуно! Не очаквах, че Васето оттам ще излезне. Мислих, че ще го бейтне. Готио! Целта ти в момента е да оцелееш и да ги
баламосваш. Аз ще свърша другото. Като миналата игра, те да ме убият, пък те финишираш така. Не, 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 ти не умирай! Просто им привлечи вниманието. Айде. Абе, къш така... от нас, бе! Гадини! Те идват, човек. Знам, карай по планината. Аз ще се кача от тук. Ето така. Турбо се забива в мантинелата чудесно. Само така. Ти дойска да отмъсти, брат. Ама аз съм всъщност горско колело. Като тия козелите да се качат горе. Но е невъзможно високи камъни, за да могат да лижат камъни и сол. Турбото, здравей! Мали! Усетих аромата ти! На гума! Опа, готика май замина. А, не! Паяк! Помощ! Паяк! Ще ми изяде! Не! Помощ! Това е моето спасение. Какъв паяк, бе? Истински паяк ли те напада? А, паднах! Чакай! Зи ще спрели да се набием на някакви колчета. Не! Не, колелото ми. Шибания паяк ме разсея! Айде! До тука беше. Готик! Готик! Бягай! Бягай, котик! Рип! Добре, всички разбрахме, че Васето го е страх от паяци. Не, исках да го убия просто! Не стига, че умрях в играта, ми и паяка се измъкна. Не видях къде отиде. Изпуснах завоя! Майко! Гей, ми се стинуй, човек. Аз ще го сгазя, просто разбираш ли? Ще го сгазиш, да, добре. Турбо! Идвам за те! Имам пакет за тебе от Екон, брат. Турбо! Ще умреш! Чакай, аз дебна малкото момиченце, което се опитва да се измъкне, но скоро ще падне! Падни бе! Ех ти! Съжалявам, не и днес! Как си тръгна? Ей, бъзля! Готио, малко помощ? Аз се заклещих, нали ти казах, аз заклещих едно дърво и аз как да излезна? И трябваше да се разпал нагоре, пък като съдам надолу има бетонни краси. Кръвта, що ми е в червено, е, лад? В какво да е? Знаеш ли кой ме притеснявам? А, паяка, паяка! Стой, стой! Гони си паяка, ще ми намерим. Чакай, това е комар! Не, това е комар! Откъде бе? Откъде бе? Откъде бе? Турбо! Бързо ставай! Има битка на всичката отгоре. Как се възползва, гадно? Добре, той паяк е от нашия отбор, нали? Но явно паяка е от нашия отбор. Той е пратил паяка, човек. Паяка. Убили го паяк! Не! Сега ще тролне, Васе. Няма, това ще го спечеля. На всяка цена, няма да загубя. Бъди силен, готик! Вярвам в теб! Битката е малко повече, човек, да става драма. Така... Минавам нагоре. Ще направя всичко възможно, за да спечеля. Турбовото! Оп. Не си помисляй! Ай, майко мила! Дръжко! Не! На една кума! Але! Разминах се много брутално! Не! Не! Добре! Умря ли бе? Въсето да! Как? Добре, давай следващия! Готио, ще те напътствам! Виж го напътства! Давай, няма никого напътства! Аз не мога да карам какво напътства! Аз съм твоя духовен водач! Готи, ще ти кажа нещо, ти си по-бърз в старта, те не могат да те настигнат в старта. Използвай това като... Това е мът нов дом. Какво правиш бе, човек? Вземи колело! Вземи си колелото! Гномските тунели, човек. И сега... Той човек е някакви кучета са. Газ! Не! Чакай! Добре, това ми хареса! Давай! Така. Спокойно!
Вярвам в теб. Вижко, какви по-нагоре те бе! Мале! Давай, пълна газ! Пълна газ! Давай, Гото, давай по-бързо, по-бързо! Стирма идва! Завивай! Давай, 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 упърна се, упърна се, упърна се! Турбо идва! Завий на дясно! На дясно! Завий, завий, завий! Мини през малка туличка! Трябваше минеш през малка туличка, Готио! Отивам да плача. Ох, днес просто не ми беше ден. Плюс, че тоя паяк много ме разсея. Надявам се все пак и път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!